Телефонът и сънят, токсична връзка. Лягаш си с телефона. Скролваш само за малко. Познато, нали? Още едно видео. Синята светлина от екрана казва на мозъка: ставай, време е за работа. Резултатът – мелатонин блокиран. Сън отложен. Часовник тик-така. После идва драмата, новини, клипове, лайкове. Кортизолът скача. Нервната система не знае дали си в леглото или на война. Новинарски заглавия, коментари, инфографика. Кортизол нагоре, решението. Изключи екрана поне 30 минути преди сън. Тялото не иска чудеса, иска тишина. Телефонът се оставя на страна, стаята се затъмнява, спокойна нощ, шарт без скрол. Абонирай се за още съвети със здрав разум. Лама гледа, не осъжда. За сега, напиши в коментарите сън, за да разбереш повече за качествения сън.